Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 1 ноември. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. Със скромна церемония пред паметника на епископ Софроний Врачански във Видин бе почетен денят на народните будители. Как ще гласуваме машинно на предстоящите избори? Районната избирателна комисия с демонстрация и разяснения. Бдим Видин надигра гостуващия отбор на Локомотив Горна Оряховица и се изкачи на пета позиция във временното класиране на Северо-западната трета лига. На 1 ноември България чества Деня на народните будители. На този празник се отдава почит на просветителите, книжовниците и революционерите, изградили и съхранили духовните ценности и националното самосъзнание на българите. Заради епидемичната обстановка тази година във Видин празникът бе почетен със скромна церемония пред паметника на епископ Софроний Врачански. На 1 ноември, когато честваме Деня на народните будители, кметът на общината Цветан Ценков и заместникът му Борислава Борисова поднесоха венец пред паметника на епископ Софроний Врачански в града. Празника почетоха също председателят на Общинския съвет Геннади Велков, представители на Държавен архив Видин, общински служители. Призовавам в този свят за България ден, свят защото това са светци. Това са нашите учители, това са нашите писатели, това са нашите духовници, това са нашите учени, които просвещават и будят нашия народ. Така че аз поздравявам първо всички българи, всички наши съграждани с този прекрасен празник на българските будители и ги призовавам да се пазят, да се имунизират и дай Боже по-безпроблемно нашето общество да премине през тази поредна вълна на COVID и се надявам тя да е последна. Надявам се, независимо, че и до година ще има, но ако сме имунизирани, поне и се разболяваме, ще го прекараме по-внимателно и по-леко. Такива са световните тенденции, така че повече целомъдрие към нашия народ. Повече целомъдрие, повече мисъл и повече грижа за собственото ни здраве. Дано да сме живи и здрави всички. Като будители най-често са споменавани личности като Неофит Бозвили, братята Миладинови, Георги Раковски, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов, Иван Рилски и други. За пръв път Денят на народните будители се чества в Пловдив през 1909 година. По време на комунистическия режим празникът е отменен, но традицията на почитането му остава жива и през 1992 година започва да се отбелязва отново. Паметникът на епископ Софроний Врачански се намира в близост до мавзолея на екзархантин I, двама сред най-забележителните будители на българското възраждане, свързали години от живота си с нашия град. За съжаление, в навечерието на празника монументът на Софрони Врачански е станал обект на вандалска проява, след като една от плочите е била счупена. От днес до петък, 5 ноември, всеки желаещ да се упражни за машинното гласуване на предстоящите избори, може да го направи на демонстрационна машина, която е поставена пред конферентния център на областната администрация във Видин. От районната избирателна комисия уточняват, че демонстрациите се правят във времето от 10 до 13 часа. Ето и подробностите. Районната избирателна комисия във Видин направи демонстрация на машинното гласуване за предстоящите избори на 14 ноември. Разликата от предходните избори, които се проведоха съответно през април и през юли тази година и на които също бе осигурено машинно гласуване, е, че сега изборите са 2-1. Това е наложило и разработването на по-различен софтуер, който предлага три опции – избор само за президент и вицепрезидент, избор само за Народно събрание или и за двете. Самата технология на машинното гласуване в детайли вижте в следващите минути. Избирам си произволно една карта. За членовете на СИК е важно да знаят, че с една и съща карта не могат да гласуват последователно двама избиратели, трябва да ги сменяват. Слагаме картата така, както ви показах, с чипа напред и нагоре. Трък. Сега ни се зарежда първата страница. Какво пише на първата страница? Виждате, че имаме три различни полета. Първото поле е за... Трябва да направим избор за какво искаме да гласуваме. Първото поле е за президент и вицепрезидент, както и народни представители. Второто поле е само за президент и вицепрезидент. Третото е само за
народни представители. В случая аз ще избера и за двата вида избори искам да гласувам. Виждате, че след като го натиснах, се отсвети в тъмен цвят. Отдолу в дясно имаме друг бутон, който иска да потвърдим. Натискам го, за да продължа напред. След това на екрана на машината ни се изписва какво сме избрали. В случая аз съм избрала за президент и вицепрезидент и за народни представители. Да, това е моя избор. Машината, устройството ме кара да потвърдя или, забележете, ми дава възможност да се върна назад. Това е много важният момент при тези, които не са решили или са сгрешили за кой от двата вида избор ще гласуват. Тук е момента или да се върнат назад и да коригират отразеното преди това, или да потвърдят. Искате ли да се върнем назад? Ще се върна назад и ще направя друг избор. Отново ме кара да натисна потвърждавам, изписва ми новия избор. Не съм съгласна и с него, връщам се назад, позволява ми да се върна два пъти назад, правя си първия избор, отново потвърждавам, вече съм съгласна с изписаното, натискам и ми излиза бюлетината за президент и вицепрезидент. Една страница, долу в дясно, следваща страница и това е втората страница на бюлетината. Аз избирам не подкрепям никого и натискам, мога да се върна назад, мога да си променя избора, но в случая това е моя избор, натискам към избори за Народно събрание долу в дясно. Отварям и втората бюлетина, която също е на две страници. Избирам не подкрепям никого и натискам преглед долу в дясно. На екрана на машината ми се изписва избора, който съм направила и за двата вида избори, както за президент и вицепрезидент, така и за народни представители. Питаме дали искам да променя избора си. Ако натисна променям избора си, ме връща първоначално. Ако това е моя избор, а действително това е в случая моя избор, аз натискам гласуване и чакам машината да отпечати разписките. Виждате, че излизат две разписки. Чакам звукови сигнал и едва тогава изваждам разписките. Скъсам ги, сгъвам ги, така че да не се види вота ми. Прави ли ви впечатление, че едната бюлетина разписка е по-малка от другата? Така ще бъде за двата вида избор. Това е за улеснение на секционните комисии, които по-лесно да преценяват, ако избирателя е избрал за да гласува само за единия вид избор, кой избор е избрал. Това са двете разписки, след като сме ги взели, изваждаме си и сме ги сгънали, изваждаме картата и отиваме при съответния член на секционната комисия, за да ги пуснем в кутията, определена за това. Аз ще използвам тази кутия в случая. Подписвам се на списъка и връщам картата на члена на СИК. Машини ще има във всички секции с над 300 избиратели. Целият демонстрационен процес на машинното гласуване – от подготовката на машината от членовете на секционната избирателна комисия, през гласуването на избирателите до приключването на изборния ден, бе заснет от екипа на телевизия Видин. Можете да го видите в предаването «Актуално» тази вечер, веднага след емисията новини. Завърши плановият годишен ремонт на 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Това съобщиха от пресцентъра на енергийното дружество. Рано тази сутрин блокът бе включен в електроенергийната система на страната. Припомняме, че плановият годишен ремонт на 6-ти блок на атомната централа започна на 29 септември. Изпълнени са всички необходими дейности по ремонт и профилактика на оборудването и реакторът е презареден със свежо ядрено гориво. Реализирани са и предвидените дейности, свързани с повишаване безопасността и осигуряване на дългосрочната експлоатация на блока. От пресцентъра на дружеството уточняват, че ремонтните дейности са били изпълнени при строго спазване на противоепидемичните мерки.
След проверка и издадено одобрение от страна на Агенцията за ядрено регулиране, рано тази сутрин блокът е бил включен в електроенергийната система на страната. Другият ядрен енергоблок на АЕЦ Козлодуй, пети, работи с пълно натоварване на мощността. Община Белоградчик кандидатства с проектно предложение по процедура «Мерки за справяне с пандемията» на оперативна програма «Региони в растеж». В тази връзка местният парламент трябваше да одобри предложението за споразумение между Община Белоградчик и Министерството на здравеопазването. Проектът е на стойност близо 140 000 лева, като едно от намеренията е в Общинската болница в Скалния град да бъде изграден външен асансьор. В дневния ред на последното редовно заседание на Общинския съвет в Белоградчик бяха включени 8 предложения. Две от тях бяха свързани с Общинската аптека. Едното касаеше определяне на процента на допълнително възнаграждение на управители на търговското дружество с общинско участие в капитала. Другото бе свързано с изплащане на печалбата за 2020 година. Стана ясно, че трябва да се отчислят средства в размер на 50% от нетната печалба за миналата година, който процент трябва да бъде преведен в бюджета на община Белоградчик. По време на заседанието кметът Борис Николов внесе предложение за одобрение на проект на споразумение за партньорство между община Белоградчик и Министерството на здравеопазването за изпълнение на проектно предложение по процедурата мерки за справяне с пандемията по приоритет на ОС 9 – подкрепа за здравната система и справяне с кризи. Министерството на здравеопазването пусна процедура за кандидатстване от болниците, общински и държавни болници, за финансиране на мерки, свързани с подобряване условията за лекуване на COVID-болни и по-точно за ремонтиране, дооборудване на COVID-отделенията. И ние, разбира се, кандидатствахме с такъв проект. Той е около 140 000 лева, като се предвижда основно монтирането на асансьор, външен асансьор, който да даде възможност COVID-болните да не комуникират с други присъстващи в сградата на болницата пациенти. И освен това, едно много важно оборудване, което е необходимо, което го нямаме в нашата болница, е необходимо за диагностиката и лекуването на COVID-болните. И малки ремонти, изкърпване, козметични ремонти на отделението. Това по същество е проекта. Местните парламентаристи от Белоградчик подкрепиха предложението. Ние трябваше неспешно да вземем това решение, за да може да получим тази безвъзмездна помощ от държавата. Радваме се, че имаме шанс този проект да бъде реализиран и заради това се наложи на днешното заседание на Общинския съвет да одобрим споразумението с Министерството на здравеопазването, за да очакваме тази финансова помощ, като тя е 100% грант, без участие финансово на общината или общинската болница. На форума бяха приети и две решения относно разпореждане с общинска собственост. Други три пък не срещнаха одобрение от страна на съветниците. От началото на годината до момента във Видинска област са станали 324 катастрофи с 5 жертви и 70 ранени. Това сочи статистиката на сектор Пътна полиция към областната дирекция на МВР. Числото им е по-малко в сравнение със същия период на миналата година, което се отчита като положителна тенденция по отношение на пътно-транспортния травматизъм в региона. С решение на Генералната асамблея на Организацията на Обединените нации, всяка трета неделя от месец ноември се отбелязва като Световен ден за възпоменание на жертвите на пътя. Ето каква е равносметката по отношение на пътно-транспортните происшествия във Видинска област от началото на годината. От началото на годината имаме 5 жертви загинали вследствие на пътно-транспортни происшествия. Това на фона на национален мащаб стоим добре. Ранените са по-малко в сравнение с същия период на миналата година, но това не трябва да ни успокоява. Трябва тази тенденция да се поддържа и да се намаляват тези цифри. А ето каква е статистиката на пътно-транспортния травматизъм във Видинска област в сравнение с зимните периоди на предходните две години. 1.11.2019 до 31.3.2020 фактически
И от 1.11.2020 до 31.03.2021 няма загинали лица, има 38 ранени лица. А пък есения сезон има двама загинали участници и 33 ранени. Винаги това са инциденти, това не са предсказуеми явления, които може да ги такова. Нашата цел е превантивна най-вече, да не се допускат такива инциденти. В тази връзка главен инспектор Герасимов отправи апел към гражданите и най-вече към по-младите шофьори на автомобили. Нека нашите млади водачи в нашия град да не си позволяват да правят дрифтове. Знаете какво се случи в Стара Загора, излъчвайте репортажи и вие повече, за да може тия деца най-вече да разберат, че това е много опасно нещо и застрашават освен твоя живот и живота на другите хора. А все още се натъкваме на такива общо взето сигналите, които ни се подават от граждани са много малко и много трудно се установява този вид нарушение, но все още установяваме, имаме информация, че се правят такива нарушения и трябва да е ясно на младежите, че това е много опасно престъпление може да се разгледа, защото в наказателния кодекс има такъв член за такъв вид хулиганство. Това се води противообществена проява и може да се тълкува и като хулиганска проява. Така че трябва да се обърне внимание в тази насока. Световният ден за възпоменание на жертвите на пътя, който тази година се пада на 21 ноември, ще бъде отбелязан и във Видин с редица инициативи на сектор Пътна полиция. Отборът на Бдим Видин разгроми с 4-0 Локомотив Горна Оряховица, един от лидерите във временното класиране на Северозападната трета лига. Срещата бе дебют за новия старши треньор на Бдин Валери Цветанов. В неделния ден на стадион Георги Бенковски един срещу друг се изправиха отборите на Бдим Видин и Локомотив Горна Оряховица в среща от 13-я кръг на първенството на Северозападна трета лига. В този двубой домакините напълно надиграха гостите, в чието редици личат имената на доста класни футболисти и които са с амбиции за завръщане в професионалния футбол. Видинчани откриха резултата още в 7-та минута, когато Мартин Николов засече от воле центриране в наказателното поле. В 25-та минута на срещата Александър Соколов удвои преднината за Бдин. Цветомир Тодоров и Кристиян Йошов можеха да направят резултата класически още през първото полувреме, но пропуснаха изгодни положения. Драмата за Локомотив стана пълна минути преди почивката, когато Димо Атанасов си спроси два бързи жълти картона за реплики срещу съдиите и закономерно бе изгонен от главния рефер. През втората част на двубоя видинчани продължиха с добрата си игра. Логичното дойде в 61-та минута, когато Цветомир Тодоров вкара за 3-0 от пряк свободен удар. В 70-та минута на двубоя Деян Захариев оформи крайния резултат, след като бе изведен на чиста позиция от Александър Соколов и с лекота преодоля стража на гостите. През целия матч гостите така и не успяха да отправят нито един точен удар към вратата на Бдин. Абсолютно заслужено победихме отбора на Горна Оряховица, който така е сред, както и вие казахте, сред силните отбори в групата. Излезахме с леко променен състав с оглед на обстоятелствата, но момчетата, както видяхте, се справиха блестящо с поставените им задачи и напълно закономерно ги победихме. Себераздаването на футболистите на терена е ключът към успеха в този двубой, категоричен бе Павлов. Един отбор изглежда така, както му позволи съперника. Ако ние ги оставим да играят тяхната си игра, вероятно ще изглеждат по коренно различен начин, но бяхме ги разучили. Така че това, те как са изглеждали, си е техен проблем. Това нас не ни интересува. В следващия кръг видинчани гостуват на Дубала на Етър Велико Търново, след което са домакини на Ювентус Малчика. Очакваме две победи от двата матча, но всичко може да се случи. Видяхте, това е футбол. Вероятно и Горна Оряховица не са очаквали да загубят по този начин, така че
ние отиваме за победа и в Етер, и след това домакинство с Малчика, вече какво ще стане си зависи от нас. След убедителната победа над Локомотив Горна Оряховица, Бдин се изкачи и на пета позиция във временното класиране на първенството на Северозападна трета лига. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Със скромна церемония пред паметника на епископ Софроний Врачански във Видин бе почетен Денят на народните будители. Как ще гласуваме машинно на предстоящите избори? Районната избирателна комисия с демонстрация и разяснения. Бдин Видин надигра гостуващия отбор на Локомотив Горна Оряховица и се изкачи на пета позиция във временното класиране на Северозападната трета лига. Това бяха новините на 1 ноември с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването Актуално, в което ще видите как се извършва машинното гласуване. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие ни очаква известно влошаване на времето. През нощта ще започне образуването на купеста дъждовна облачност, която утре ще бъде значителна с условия за превалявания от дъжд. Ще духа слаб източен вятър. Атмосферното налягане ще бъде малко по-ниско от средното за месеца. Ще застудее, като минималните температури на сутринта ще бъдат между 1 и 3 градуса, а максималните през деня няма да превишават 10-11 градуса.